малко място, където можем да спортуваме и най-вече да играем с приятели. Естествено, бирата в Лачони след това е традиция. Как се издадохте отбора си? Ми събрахме се момчета, които мислим, че като стил на игра си пасваме. Пробвахме една година, нанесохме някои корекции и горе-долу 8-9 година играем в същия състав. Какви са бъдещите планове на отбора? Бъдещите ни планове са да участваме и до година. Всеки сезон се стараем да бием максимално много мачове и най-вече да ни е приятно. А какви са най-хубавите ви спомени, свързани с НАОК? Ами имаме много хубави спомени, свързани с НАОК. Доста медали успяхме да спечелим през годините и най-вече приятелствата, които сме изградили. Както в нашия отбор, така и с много момчета от другите отбори. Какво е твоето послание към останалите участници на лигата? Посланието ми е наистина да се забавляват, да се пазят един друг и най-вече да играят. И ако може да споделиш няколко думи за организацията на НАОК? Мисля, че организацията е на много добро ниво, залата е екстра, така че смело записвайте се.